В предаването въпросите следва да видите. Има ли опасност от екологична катастрофа на пристанище Бургас и какво е складирано там? Димитър Найденов от Демократична България. Въпросите, защото без въпроси няма отговори. На пристанище Бургас са складирани опасни отпадъци в съоръжения, за изграждането на които не са направени необходимите процедури. За това алармира Димитър Найденов от Демократична България. Има ли някаква опасност и какво е редно и какво не е редно да се съхранява на пристанището? Включваме Димитър Найденов. Здравейте! Здравейте! Може ли да обясните какво точно твърдите, защото по този начин то звучи наистина стряскащо за това, че цистерни, големи количества сярна киселина, нефтопродукти се съхраняват на пристанище Бургас? Да, значи само една корекция, че не се съхраняват опасни отпадъци, а опасни товари. Те се съхраняват и товарят и разтоварват от 2017 година насам. Повода за тази моя активност от последните дни е не друго, а изследването на решението на местната екоинспекция, при което аз открих данни, които могат да доведат до обосновано предположение, че е нарушен закона за опазване на околната среда и на инвеститора и концесионер. Господин Домощиев, му е спестена една доста тежка и сериозна процедура по оценка за въздействие върху околната среда. Това повдигна и въпросите дали няма и други нарушения там, защото практиката в развитите морски държави е да не се складират и обработват товари, опасни товари, в близост до населени места. Обичайно това се прави извън населените места или навътре в морето. А при нас концесионера е получил разрешение да извършва такава дейност и да изгради такава инсталация буквално в центъра на града. И когато това е извършено в нарушение на закона, това буди доста основателни притеснения. В случая, като казвам нарушение на закона, конкретните данни, до които аз съм стигнал, е, че дейността по изграждане на терминали, свързани с сушата, какъвто е този случай, попадат в приложение 1 към член 92 на закона за опазване на околната среда, а директора на РИОСВ Бургас през 2016 година не го е забелязал това нещо, умишлено или не, и минава по съвсем друга хипотеза, с една много по-лека процедура екологична, а именно процедура по преценяване на необходимостта от ОВОС. И там директора е заключил през 2016 година, че не се нуждае този проект от ОВОС, а той на практика, попадайки, както ви казах, в приложение 1 на закона към член 92, там е сред дейностите, които са за задължителен ОВОС. И това прави нещата да изглеждат по този начин. Всъщност, те са минали според вас по по-облегчена процедура, защото проблема не е, че там има подобни продукти, защото на едно пристанище е нормално да има нефтопродукти, някакъв друг тип, включително и сярна киселина, защото тя се използва в производството. Какво е трябвало да се случи, а не се е случило? И какъв риск според вас крие това нещо? Това, което не се е случило, а е трябвало да се случи според мен, е да се приложи закона, който казва, че трябва да се проведе процедура по ОВОС. Част от тази процедура по ОВОС е така нареченото обществено обсъждане, без което това нещо не може да продължи напред. Тоест, гражданите е трябвало и неправителствения сектор и държавните институции е трябвало да подложат на такова обществено обсъждане този проект и това инвестиционно намерение и широката общественост да си каже думата, желая ли да се складират опасни товари в центъра на град Бургас или не желая. А резултатите от едно такова обществено обсъждане са задължителни за директора на РИОСВ да се съобрази в своето решение.
Това е спестено, това не е направено. Общественият интерес е бил накърнен, защото гражданите са имали законното право да им бъде потърсено мнението, но това е заобиколено. В случай, че процедурата по ОВОС не е успешна, това инвестиционно намерение нямаше изобщо да се осъществи. Вие казвате, да, такива нефтопродукти, сярна киселина е нормално да се товарят, складират, но практиката, както ви казах, в развитите морски държави е това да се случва на отдалечени места от населено място. А на пристанище Бургас, преди идването на Домощиев, не са ли се товарили нефтопродукти? Вижте, това нова дейност ли е? Нови дейности ли са за това пристанище? Има нефтен терминал, има терминал за нефтопродукти, който е на, не знам, може би на 25-30 км от града. Това е на нефтобаза Росенец. На пристанище Бургас, по принцип, този терминал за сярна киселина, който говорим с вместимост на резервуарите 50 000 тона, е чисто нов изграден терминал през 2017 година. Като такъв, той е сред дейностите, които подлежат на задължителен ОВОС, а такъв не е проведен. И пак ви казвам, това е обезпокоително, защото с много лека ръка се нарушават законите при изграждане на такива важни съоръжения, които са, нали, бих казал, нали, в случай на авария, това би предизвикало много сериозни последствия и дори екологична катастрофа, казвам, в случай на авария. Да, тази авария, освен в изтичане на подобни продукти, какво друго може да се случи? Ами, вижте, по какъв начин е опасно там за хората това нещо? Значи, проблема е, че на този терминал не просто се изградила инсталация за изграждане на резервуари за 50 000 тона сярна киселина, а това е направено в близост до терминал, на който се разтоварва пропан-бутан, газ под налягане, взривоопасен, а също така на метри от това, буквално те са на метри едно от друго, има резервуари за съхранение на горива течни, 5000 тона. Ние виждаме в момента картата, която вие бяхте пуснали на вашия Facebook профил. Ето, така, зрителите могат да видят. Отбелязано е резервуари с гориво, сте посочили, които има в лявата част на снимката. Резервуарите с сярна киселина са по средата. 4 резервуара или 3 според стрелкичките. Повече ли са? Пет. Добре. Да, тези са пет. Най-в дясно се вижда терминала, който е за пропан-бутан. Тоест, според вас, тези неща са твърде близко и са някакси несъвместими като дейности, които да се случват на едно място ли? Вижте, тук говорим за това, че не просто опасни товари се складират в центъра на град Бургас, а 3 опасни товара в опасна близост един до друг. Пак казвам, практиката в развитите морски държави е опасни товари да се обработват и складират извън населените места на безопасно разстояние, не в центъра на града. Тук се е получило разрешение за това нещо, както виждате, в голяма близост един до друг, 3 опасни товара. Това не е в духа на добрата практика. И пак казвам, ако се е получило разрешение и всичко е законно, да, разбираме, минало е всички процедури по безопасност и така нататък, но ето ние имаме данни днес, които оповестих, които водят до обосновано предположение, че може би е нарушен закона при издаването на разрешителното за изграждането на тази инсталация. Добре, вие... Което означава, че контрола от страна на държавата е бил занижен. Тоест, ние от тук нататък сме длъжни да предизвикаме проверка дали и други стандарти и изисквания не са нарушени. Да. След като един закон е нарушен, какво ни дава гаранция, че не е нарушен и друг? Още повече, че след с засилването на терористичната дейност и атентатите 2001 година в Нью-Йорк, както и противопоставянето на страните в света и особено в региона на Черно море напоследък, пристанищата са обекти от елемент от националната сигурност на държавата. Да, добре. Държавата не просто трябва да запази контрола си върху пристанищата, тя трябва да го засили в тези времена.
Благодаря ви. Благодаря ви. Да, те са стратегически съоръжения. Ще следим тази тема. Благодаря ви за това включване. Утре въпросите ще задава Миролюба Бенатова, а нейни гости ще бъдат министърът на правосъдието Надежда Йорданова, депутатът от Продължаваме промяната Виктор Насър и антропологът доктор Ана Лулева. Останете с програмата и с новините на ТВ1.